Здравейте хора в моето ново видео. Днес сме на рожден ден на майка ми. И ще сме в детския кът. Ето го синитката. Здрасти. Ето я Яди. Яди, кажи за... Днеска ще бъдем... Ще бъдем в детския кът, който се намира ето там. И ще се крием. Само места за криене. Сега ще ви покажа, само трябва да изчакаме Бела. Бела, я знаете, може да се виждате от това клипче Нова година 2025. И така, а рожденичката е моята майка, ето я. Мамо, кажи здравей на хората! Здравейте хора! Хаштаг честит рожден! Напишете коментар за рожденичката, моля ви. Хаштаг честит рожден ден! Натиснете лайк бутона и натиснете subscribe бутона за моят канал и за на Бела, който ще видите ето тук. Маргарита! Маргарита! Има много яки неща. Сега ще ви покажа, да ви покажа къде е мишката. Маргарита! Хайде си мием ръцете. И сега хора ще ходим да си мием ръцете. Айде! Уйде, чакаме Бела. И хора, сега ще ви покажем ето тук много луксозно. Влизат си ето тук много яко, кинефа. Ето тук има много туалети. Момчета! Всяка за... тия две са за момичета, тия две са за момчета. Много луксозно. И тук самием, чакайте да видя къде да... Няма да падне в казана, ще ми хвана да падне. Чакай само, сега ще става. И хора, до после. Хайде, ще да снимам. Не, после. И хора, ето ни. Айде. Ето ни. Айде, Сега сядаме на местата. Браво. Ево, тука. И сме тука. Я да се виждам във влога. И сме тука на позиционирането място. Ще чакаме Бела. Бела мой да я знаете. Вие я познавате. Бела може да дойде и си има канал. Тя си има канал. А Бела Планет 777, subscribe и лайк. И скоро ще имаме мърч с Бела. А може да го посетите. Мърч ще се казва Димо Фазунов Джун 2025 година. И ще е много як, ще има худита. Ще има худита, тениски, панталони, чашки, такива неща и гривнички ще има. Ама защо с твоето име? Защо не може избела? Някой не може да направи смес. Тази ще направим смес. Чакай първо да стане първо това, после смес. Добре тогава. Да, ще направим и двоен мърч. Ще има и ще има плакат. Ще има плакат с Мите, аз, Ади и Бела. Написан лично от нас. Да. Ще има и... Значи ще има плакат, тениска и худи, и гривничка. И плакат. Да. Сайта ще се казва хаштаг dimobeladjun.bg и може да се намерите много други яки неща. Така че като дойде Бела, ще се видим, деца. Чао! И хора, Бела дойде! Здравейте, Бела! И тук е Бела. И хора, Бела дойде. Сега ще ходим към детския кът. Браво е! Айде си ги обявил там. Да, значи като са видим такова неща, сега ще кажа пред Бела, се абонирате за канала и тя за моя и така. То ние вече не са се абонирали и чакаме я да дойде. Накрая също моля да се спри видеото. Бела, кажи здравей на хората. Се абонирайте се на Бела канала. И до после. И хора сега. Ще се скрием и там отзад. Така че... Много ли съм рошева хора?
Напишете в коментарите. Сега ще ви покажем къде са клипа с Тимо. Виждаме, те са го подобрили вече. не ти влизай, бе. Чакай, това са го сменили заради нас, бе, човек. Нали, бе? Ето ми тази е мала различна хора, преди ме ще различна. Бела, навляз! Айконик, броски. Айконик прекъсна. Прекъсна връзката, искате ли? Димо да снимам, снимам. Хора, здравейте пак! Ето това е много яка игри. Може да спечелим и това. Но хай сме в фейска. Мите, Бела! Хайде скай! Това е много трудно са ми дава. Да, не са трудни хора. Но ние с Бела... Броски! Сигма. Но ние с Бела го правим по другия начин. Не за мрежата. Не, Димо не може за мрежата. Бързо, минавай го без да спи. Надолу, следвайте ме. Надолу. Ади сега трябва да... Казва, няма да може да снима Ади, защото това е много опасно, така че ще снимам аз. Острани съм. Хора, минаваме го. Кой е мас? То ще снимаш и от муда. Да, знам. Да, настрани. Ади, гледай. Надоле снимай. Хора, ето. Падам. Тук е Ади, тук. Падам! Дръж! Ставай, бе! Дай ръка! Дръж, Мите, помагай, бе! Бела, пада, да! Сега, Мите, Жива си. А ти давай! Малкия! Давай, Бела. Заповядай! Митската! Ето ни, Митската първи, аз съм втори. Ето я е Бела, ето я е Ади, гърчат се като риби на сухо. Хора, после пак ще се видим. И хора, сега гледайте сега. Следвайте. Ади, снимай ме. Чакай, Димо, не може. Това мощно го е. Чакай. Бе да се хващам. Връщай се. Мите, гледай да не паднеш, защото ти ще опасно. Мите, няма да го направиш, ще се прибиеш. Може телефони. Влезахме тайно без да ни видят малките, но не виждат. Така че, ето я Бела. Дръстила се са майки с телефона, защото малките идват. Ето ги, всички са тук. Леличката е там, така че после ще се видим. Допосле, хора. Не, няма да е допосле. Бела, сега ще умрем. Аз ще ги гона бегите. Вау! Ще ни видят, бе, Бела, защо минаваме от тук? Скри се! И хора, допосле, чао! Хора, в момента може да видите Бела и Ади се целят. Но... аз ще включа. Митсо и той. Но не мога леко да снима, малко ще бъгва. Спрете, бързо, леличката идва! Спри! Хора, бързо, допосле! В точния момент сме. Бела се сери с телефона. Че падна. Ето я, Бела, намери го. Намерихме някакъв човек, ето го. Цензурираме го. Чакайте, дайте. Ето я, Бела. Хора, тук що си сдобих телефона и викам не. Леличката ето там, ето я. Ще ви я покажем. Аз ще отивам да ги стрелям. Мите, ти стреляй, а пък ние с Бела ще ги... Сега ще ви покажем как ще снимаме леличката. И сега. Хора, сега слагаме GoPro-то. Скришната камера. Ето я, хора, виждате ли, бе? Ако да! Сега ще се правим, че правим нещо и надяваме се да не се видят телефоните. Ако се правим, че караме И хора, трябва да направим снимка, за да я публикуваме в YouTube. Погледнете. Просто погледнете. И хора,
Чака до после. Бела сме на най-загъчканото място. Тя ни показва дали идва. Не идва по принцип. Ето може да я видите. Не идва. Деца идват, малки деца идват, така че кляпай. Идва. Клякай, каже, идва. Аз не че идва. Идва. Сигурно не станеш. Клякай, Димич. Как да клекнал е? Дебели са ми краката. Идва. Какичката ни забеляза, но за малко да ни види. Хора, бяхме в по-трисък, буквално както ни разказва. Хора, ще ви я покажа. Да, брат, аз казах място, после мисля, че ще отидем ей тук зад храстите, няма да ни забележат. И като отидем, ще се видим. Трябва да не. Сега ще ви покажа какво се вижда. Аз отивам да игра на Оля някой. Отивам да игра на будила. Хайде, после. Бебетко. Бебешките. Това е бебешко. Ще ходиш ляди. Добре, значи сега ще ходим ли вънка? Да. Вънка не е студен. Виж хора са прекъса ръкава. Според мен взем нещо сладко от там неща. Не, някакъв сок. И заминаваме да правим експерименти и ще ги шпионираме с нашите къли. Да, айде. Според мен няма ходим на... До после. Хора, но ние... Лудниците сме тук. Отиде тогава в туалета. И аз отивам, Митко и Бела ще отидат да вземат някакъв студен чай и чаша, и вода, и захар. И... аз се покинем. Значи, чуй, си взимаш Отиваме да вземем... вода и захар. Не, значи, 2 пакетчета бяла захар и 2 очерните. Защо? Ще видиш. Взимаме си чаша. Да, взимаш вода. Да, взимаш водата и чашата. После... Аз взема вода и чаша. Значи ще вземеш водичка. Димо. Погледнете ли колко е малко. Той ме е бързовчин, а тя и тя не е. Първо отиде ги туалет насам. Значи, Мите, ти ще вземеш чаша пълна с вода. Някой трябва да вземе някаква вода. Някой ще вземе празна чаша. Просто някой да помоли за празни злата. Аз ще взема празна. И добре, значи... Видираме. Бела, значи... Ние с тебе сме тук. И вие двамата ще кажете, че ние сме до туалета. Да. Айде, чао. И хора после като... Да. Значи и хора до после. Това сме. Ето ти и чашката. Така че после Бела като излезе ще се видим. Чао. Сипва вода. Така. Тази е гореща, слагам малко гореща. Стоп. Малко студена. Стоп. Така. Малко стола, няма салфетки. Не, това. Не, дай, бе. Не, Аз знам процедурата също. Добре, по-малко, така. Искате ли са? Сега. Дайте си. Някой да слагай. Давай, Мики, слагаме едно. Да, слагай. Давай, Мики, слагай. Хора, абонирайте се за канала И за моя. И не забравяйте да използвате да си купите от най-хубавите сладки именно. И не забравяйте да си купите от най-хубавите сладки именно. Ето ще видите сайта и къде да се получите. Слагам ли хора? Да. Слагаме още едно. Да, ето. И хора, не забравяйте за мърчени dimo.bg и bela.bg. Ето Бела моя да види. Ето слагаме го, сложихме го, така. В принцип аз имам друг мърч, майде. Да, не, това е новия мърч. Ето сега, да. Може да си купите, защото имаме нов мърч. Затвори ли това сега? Чакай, ще махни това. Затвори ли това сега? Листото махни, което е вътре. Някой да махне листата. Това се едно някак се изчупава. Така после хора ще си върнем. Ще се върнем като обрем всичко до после. Пускам. Хора, сега ще играя на колата, тайни без да ни видят. Пожелайте ми успех. Чакай, не ми се представя така, браво, така. Браво. Поне ще се вижда. Мите казва, може да казваш като има. Мите може да казваш като има такова. Така. Викаш 1, 2, 3. Хора, нещо стана, не знам защо. Хора, нещо стана. Хора, Бела намери да. Хора, докосне, защото не може да тръгва. Хора, ще играя на тази игра. Ето натискаме старт. Ние ще не се оправдаваме с телефони.
че сме ютубъри. Даже ако искаме да кажем, че сме да се абонират за нашите канали. Да, те повече кой. Значи натискаме старт, хора. Бела трябва да се задържа. Да. Ето виж. Даже ако искаме... Ето виж. Знаеш какво, Дими, аре да попитаме да ги рекламирам. Аре да ги рекламира. Ама после, чакай само да свърша на мача. Дими, Кой иска да ми избере с коя кола да играя? Аз. Давай, Бела, давай, Бела. Калякай мите. С коя Бела? Знаеш колко Тая. Само да гледай това сколько. Тази бе, браво бе. Знаеш колко. Знам аз, това ми е любимото. Значи напред. Ама няма ръчка бе. Нямаме ръчка. Рандом. Не може рандом. Бела, нищо не мога да снимам. Да, изи бе. Ти избираш в рунда. Това сега ти зарежда. Не. Try. Айде, готови ли? Позиция. Не знам кое да става добре. Хора, играя е много добре се справям с игра. Имаме 20. Да. Брат, натиска. Ама няма ръчка, бе. Какво искаш, бе? Показа ми да бутам ръчка. Кое ми е ръчката? Назад. Добре. Хора, ще смена на... Ето натискания. Няма ръчка, бе. Ето смених на втора. Ето сега съм на трета. На втора, на трета. Айде и малко пуша. Мите, виждаш, да знаеш, че в целия кадър съм виждаш шумата да ми. Мите, дръпни са, може ли? Текс, бро. Уау! Това добре, че го застих. Ми шупе. Глей са, ускоряваме. Пета! Давай, глей сега, това е пета. По-голямо ускоряване, бе, това аз ги надмина. Къде е финала? Трябва да отговаряме и то си мило е. Да, бате. Какво искаш, бе? Той е много добър. Не, 20 секунди. Бегай се от пътя, миле. Аз състезавам, то ми навлиза в колесо. Ще го надмина, айде. Първо не, няма да мога. Имам още време, Бела надмина в първото ниво. Май съм по-добър от Бела на тази кола, ама двамата сме наравно. Не, виж, караш момиче и ти дава сърчица. Ау. Брат, те не знае колко е 2+2. Понанадолище сме хора, много е яко. Изправяме влона. На пета сме от 2 часа. Аре, уе, фръкна ми колата, но това е друг въпрос. Аре, давай газ, уе. Брат, аз ще млях, не. Давай. Трябва да го мина. Имам време. Не, брат, ще умра. Абонирайте се за канала. Абонирайте се и за моя чувам да Бела сам. Давай. Умря, хора. Ай, чао, хора, до после. Здравейте, хора. До после, че тук не позволят телефони. После, като се преберем, се видим от рождения ден. Чао. Кажи чао, Лади. Чао, Бела! Ето я, бебе, чу. Снимай с моята Toyota Supra, Гледайте, нов модел, батко. Него и футболист, дето ти играе от 5 години. И ще ли ти бия един? Я това с Toyota. Гледай сега колко е добър. Майко, то трещи. Ще ви ми един. Я да проверя. Бела, така агаджирка нещо. Ма ни работи. Хора, това тук се казва, сега ще ви кажа как се казва ресторанта. Карамело и ако си вземете 2 лева и дойдете в детския център, може да спечелите ето тази тост, мишок и ето тук. Що? Ресторанта е много хубаво, предлагат пилешки хапки, пица, салати, всички. Не ти плащат за да ти. И до после. Ще ни платят някой ден. Да, ще ни платят някой ден. Аз имам истински спонсори за радио. Какви?
И до... там е! Там и до после. Хора, пранк. Ме родителите, тук всички. Дядо. Хора, дядо ми ме видя за малко. После. Хора, детският център затваря в 11 часа. Ние се прибираме. Как се прибираме? След малко. 11, мите! Не, заведението затваря в 12. Чао. Пипам хора с Амитото, ще ядем някакво десерче. Ти какво ще ядеш? Пилешка хапка и пица. Бела, какво ще ядеш? Бела, какво ще ядеш? Вчера видях как. Бела ще яде червено кадифе. А пък аз вчера видях как. Аз им бях на гости. Ора, тук сме нагласили ви да ме гледате с Митото. Да, ще ядем, чакайте. Бела ще яде червено кадифе. Адито нищо. Адито пилещи хапки пица за десерт. Голям десерт. Чакаме си. Червеното кадифе и 2 хорчета. Бела, червеното кадифе идва. И червенящо. Ето я. Бела, чака си с нетърпение червеното. Знаеш, че се вижда лампите. Имаш ли нещо? Няма да си възражда. А я ме тренировка. Това е там, че учим. Верно ли ще имате? Ще имате ли тренировка? В 1 часа ще излизаме с Зарко. Анютото днеска достатъчно потренира футбола. Да. Той утре пак ще тренира. Утре ще тренирам на село, после с момче и после на тренировка. И други дни. Аз съм цяла. Яса. Да. Хора, това ще ядем с Митко. Ако виждате, Бела яде червено кадифе. Али яде пица, както винаги. Я ще ви оцена от 1 до 10, ако не виждате. Пробваме го. Давам от 10 до 10. Топ е. Да снимам ли това? Вземем ли от по-долния край? Снимам ли това? 10 от 10. После. И хора, тук сме с Ади, Бела се тръгна, тръгваме си, се прибираме. Дай да кажа чао. И чао, приятели. Чао до другия клип, който снимаме с Димката и така. Айба. Ще се видим в колата или после, не знаем. Чао. Ма с тях няма сигурно. Не знаем. Ай, чао. Те ще тръгват с таксито. Ай, чао. И хора, прибрахме се вкъщи. Изкъпах се всичко, направих, сега трябва да лягам. Така че до другия път. Чао. Ще се видим.